Умора, загуба на апетит, трудно или често уриниране, пареща болка са симптомите на бъбречните заболявания. Това съобщиха специалисти нефролози от Варна, които коментираха опасностите от хроничните заболявания на бъбреците и подценяването на риска. 850 милиона души по света страдат от бъбречни заболявания с различен происход. Хроничното бъбречно заболяване убива повече от 2,4 милиона души годишно и към момента е шестата най-бързо зачестяваща причина за смърт. Рисковите фактори за това са много. Високо кръвно налягане, диабет, тютюнопушене, наднормено тегло, фамилна обремененост. Нефролозите препоръчват на всички над 50 годишна възраст, които имат един или повече от тези симптоми, да правят редовни профилактични прегледи. Се установява, че всеки един от петима мъже и всяка жена от четири и всяка една жена от четири жени страдат от бъбречно заболяване в декадата 65-75 години, а над 75 години всеки втори жител и човек на планетата има установена намалена гломерулна филтрация. За България тази статистика се доближава, като за жените тази частота е около 13,1-13,9%, за мъжете около 17%. Между 5,3 и 10,5 милиона пациенти по света се нуждаят от диализа или трансплантация. Много от тях умират поради липса на финансови ресурси. Остри бъбречни увреждания се установяват при 13,3 милиона пациенти всяка година по света, алармираха лекарите от Варна.